От утре 14 феврари ще бъде активен сайта на служба ГРАО, където можете да проверите данните си предвид предстоящите парламентарни избори. Също от утре можете да промените мястото си на гласуване по настоящ, а не по постоянен адрес. 14 февруари могат вече да бъдат подавани заявления за гласуване по настоящ адрес. От 14 февруари до 11 март ще бъдат приемани такива заявления. Те могат да бъдат подавани лично в административните бюра, в кметствата или в кметските наместничества. Също сме направили организация през почивни и празнични дни на партерния етаж в сградата на община Стара Загора на булевар Цар Симеон Велики 107. Също сме отворили едно работно място, което също ще приема такива заявления. А за лицата, които притежават електронен подпис, могат и по електронен път също да си подават. Общинската администрация работи по хронограма, спусната от Централната избирателна комисия, в която са описани сроковете на всички дейности по подготовката на парламентарните избори. До момента нормативно установените незадължения, които сме извършили, са, че от 2 февруари със заповед на кмета на община Стара Загора са образувани общо 208 избирателни секции, които са обявени заповедта и качена на сайта на общината. Там е описан обхвата на секциите по адреси, списък с адресите за местата на гласуване. Следващото, което извършихме от 6 февруари, пак със заповед на кмета, са определени местата за обявяване на предварителните избирателни списъци за провеждането на изборите, като те са приложение, неразделна част към тази заповед. В сайта на общината също са оповестени списък с адресите на местата за обявяване на тези списъци. От 7 февруари районната избирателна комисия е утвърдила 158 секционни избирателни комисии със състав 9 членен и 50 секционни избирателни комисии със състав 7 членен. На 16 феврари в сградата на Общинската администрация ще се проведат консултации на политическите партии относно състава на секционните избирателни комисии.